Окей, хора, правим втори път гарантирания, като този път е на мой акаунт и да видим какво ще се случи. Отваряме, 2 часа отваряме, защото нямахме картички да го завършим, както виждате. Окей, локал, това е добре. Майко, щупих си глата. Майко, с тя рано втори път, човек, там мой акаунт. Не, човек, не се ебам, не мога да къща, защото в къща е тихо и всички спят. Просто искам да я дигна. Майко, човек, ще къща. Не, не се ебам, наистина, втори път и на мой акаунт не спъна. Майко, човек, дай, запрони на ги, майко. О, човек, леле. Майко, втори път.